аз от първи матч от шампионата, доста положение на среда да ваше отборно, не стигам до нападение. Как ще коментирате? Ами, за съжаление, така е. Мисля, че като цяло не стана кой знае какъв добър матч. Имаше доста единоборства, доста грешки и от двете страни. Но специално за моят отбор, аз мислих, че момчета ще бъдат по-уверени, с по-малко грешки и определено с по-голямо предимство пред този вариант на Славия, който излезнаха днеска. За съжаление, не можахме да отбележим гол. И логично завършихме 0-0. В крайна сметка взехме една точица, но, която по принцип може да помогне, но в крайна сметка не съм доволен от това, че идеята беше да вземем 3 точки днес тук срещу отбора на Славия. Това е като цяло. Имаме проблеми в разиграването на топката, в задържането на топката. Не бяхме толкова убедителни, имаше така доста голяма доза на увереност. Мисля, че нашия отбор е опитен отбор и трябваше да стоим по-добре на терена. В края на матча дадохте и една жертва и с червен картон. Какво състоянието на Стени? Не е чак толкова тежко състоянието на Стени, но в една ситуация, където и двамата футболисти подходиха по един и същи начин, Стенио излезна контузен с червен картон. Футболиста на Славия, за радост, нали, няма му нищо на момчето на Пиргов, но в крайна сметка мисля, че и червеният картон беше малко пресилен. Господин Пасов, към момента. Господин Пасов, смятате ли, че сте създавали достатъчно офанзивен план, за да спечелите отбора? Не, мисля, че можем повече. Определено. Мисля, че можем повече. И трябваше да създадем много повече положения от игрови ситуации. Господин Пасов, амбициите на Черно море са какво са тази една точка ви увеличава да не защо? Ами, какво да ви кажа, продължаваме във всеки един матч да излизаме за победа. Вече почвам да мисля за Левски. Това са целите. Докъдето стигнем. Надявам се да направим повече победи и най-важното е да отбора да изглежда по-добре. Аз съм сигурен, че когато играем по-добър футбол и резултатите ще дойдат. Просто. Други въпроси има? Цеци. Няколко думички, какво не сте се тази бяло създаване на Висша лига в България? Какво се говори тези дни? Това е на Черно море. Може ли това нещо, защото главно прави, може ли това да бъде отборен футбол? Аз не мога да кажа това дали ще се случи. Идеята е добра, много добра, но така, от моята гледна точка, просто не е реално да се случи толкова много отбори да си оправят инфраструктурата и да отговарят на изискванията, които имаме всички ние. Това е. Стефанов казва, че не е привърженик на идеята от някои отбори, които е административен път да се върне в елитния футбол. Вие как ще коментирате тази? Какво да ви кажа? Аз мисля, че това не е от моята компетенция. Нека да го решат. Не искам да коментирам господин Стефанов. Нека да го реши държавата най-вече. И хората в държавата, спортния министър, хората, които футболния си от президента, да поемат тази отговорност. Това не е моя работа в крайна сметка.